Това са хрътките по BTV. Интернет лумпени или са протестиращите депутат от БСП Христо Монов взриви мрежата с изказването, цитирам. Технологията роди днес интернет лумпените. Те протестират за всичко. Може би ще започнем да протестират и за това, че съществуват. В други държави отнемат родителските права при участие на дете в политически митинги. Ще имате възможност, господин Монов, да коригирате цитата. Само казвам, че цитата беше една част от тях. И другото, което искам веднага да кажа, е, че аз съм последният човек, който ще забрани на някой родител. Мисля, че свещеното право на родител да избира как ще възпитава децата си. Много кавалерски ме прекъснахте, но това е един много елегантен начин да започнем разговора. Автора на репликата, психолога Христо Монов и депутат от БСП, тук до него... От Коалиция за България. По-известна като БСП. Аз съм от гражданската квота на Коалиция за България. До вас е едно момче, с което се запознах на площада, казва се Бисер Дянков. Когато видях с какъв плакат беше... Другар доносник Монов, аз съм интернет лумпен. Само да се запознаете. Не се запознах, но каза се, че съм работил с съпругата му. С съпругата ми. А по отношение на доносник, каза го в една телевизия, ще го кажа и във вашата. И само веднъж ще го кажа. През далечната 1976 година съм се закъл да служа на сигурността на държавата ми и ще го правя, докато съм жив. Много теми станаха. Журналиста и също протестираш Силвия Великова, журналист от Българското национално радио. Срещаме се всеки ден по протестите. Може ли на ти да си го говорим? Разбира се. Виждам те с твоето дете там. И психиатъра доктор Николай Михайлов, който има изключително изразена позиция напоследък. Да, така е. И също се видяхме. Разбира се. Особено в първите дни. Да. Всъщност само с вас не съм се видяла на площада, което не значи, че не сте били там, разбира се. Съжалявате ли за тези думи? Ще бъда в... За тези думи съжалявам и се извиних. Защото, пак казах една част. И всеки, който познава мрежата, сигурно ще се съгласи с мен, че има една... на един немалък процент хора, които злоупотребяват с това висше достижение. Да, но тук в случая ставаше въпрос за протестите. Хората, които виждате на площада, като например Бисер, приличат ли ви на объркани, зависими хора, които не знаят какво да правят? Вие така обидихте ли се? Не. Така, първо трябва да направя едно уточнение. Аз съм тук в качеството си на протестиращ. Аз представлявам себе си. Аз не съм по никакъв начин официален представител на протестиращ. Това е ясно. Как случайно сме се запознали? От тук насетне. За мен това беше смешно до абсурдно или абсурдно до смешно. Това беше реакцията и на хората с другите интернет лумпени, с които си говорим. И аз искам да направя една стъпка назад от конкретната реплика на конкретния човек, господин Монов, и да ви кажа, че аз изминах дълъг път, докато стана интернет лумпен. Аз първо бях част от един малоброен протест. Първия ден, 10 000 души някъде, така бяха отразени по медиите. А после за господин Бареков ме уведоми, че аз дойдох с автобус от провинцията на ГЕРБ. След това бях полукриминал, който участва в сценарий за сваляне на правителството. И завръщане на ГЕРБ. И завръщане на ГЕРБ, да не забравяме. Бях интернет лумпен. Между другото, вероятно, за новия председател на комисията за спазване на парламентарна етика и борба с корупцията в Народното събрание. Вероятно, за него аз съм национален предател, защото аз или поне други като мене бясно атакуваха тази централа на Атака, която ние, слава Богу, се научихме да игнорираме. Така че, в този смисъл... това за мен само говори за неразбиране от страна на БСП, хората в парламента, правителството. Те не разбират какво се случва на площада. Те виждат едни схеми, едни заговори, едни опити за подмолното им сваляне от власт и те не разбират, че това е... Това е граждански протест, който е там, защото ние имаме чисто морална кауза. Доктор Михайлов, вие казахте през седмицата, че всъщност това уродливо нещо, няма да ви цитирам точно с извинение, разбира се, но по смисъл, че това уродливо нещо, срещу което в момента е протестът, е заченато при предишното управление и протестът не трябва да се припознава като опит за връщането му.
А, да, да, това по смисъл е вярно. Това казах, наистина. Аз мисля, че ние напреднахме много в деградацията през последните години. Аз мисля, че има един скандал, който остана все пак незабелязан. Няма да кажа, че това е вина на хората, които сега протестират, но ще кажа, че е наш общ пропуск. А именно. Ние не се явихме на площадите, когато господин Бойко Борисов от СИК, говоря за миналото му, се яви в амплуа на министър-председател. Това е скандал, се измерим с това, което преживява площада сега по повод на господин Пеевски. Силвия, това достатъчно ли обаче сегашните управляващи да ни го тикат непрекъснато? Ето, вие понесохте Бойко Борисов като премиер, сега вече трябва всичко да може да понесете. Ти като журналист, как тълкуваш това поведение на политиците в момента? Ами не го приемам, защото аз не съм понасила Бойко Борисов като премиер и смятам, че много журналисти имаха смелостта, въпреки не особено голямата медийна свобода по негово време, да задават въпроси и да казват, че и това не е демокрация, която той ни предлага. Така че тази теза, че ние сме понесли Бойко Борисов или през 2001 година не сме протестирали, когато е станал главен секретар на МВР, е просто защитна теза и тя няма нищо общо с факта, че Делян Пеевски беше предложен за председател на ДАНС, че Делян Пеевски беше незаконно проучван за председател на ДАНС, още преди да имаме правителство, и че никой не ни отговори защо този човек може да се справи с контрабандните канали, както ни казаха. Аз много бих била любопитна да чуя господин Монов по какъв начин той е гласувал за това спуснато отгоре решение, защото чухме после някакви хора да казват омърсен съм, не ме пипайте. Вие казахте в едно интервю, че сте гласували за, защото сте си представили как към един час в същия този ден. Да. Петък вече няма да има правителство. Това, което последва, не ви ли се струва? Да, аз имам аналогичен въпрос. Прощавайте, че ви прекъсвам. Ако правителството щеше да падне, ако господин Пеевски не стане шеф на ДАНС, и към момента, доколкото съм наясно, позицията на правителството и на парламентарната група на Коалиция за България, че господин Пеевски не е шеф на ДАНС, което между другото не е правно вярно, защото има влязло в сила решение, защо в момента правителството стои? Ако то щеше да падне... Станаха много въпроси. Мога ли да отговарям подред? Защо ви се стори най-малкото зло? Защото... Мисля, че с моя опит като психолог можах да изтълкувам така състоянието на господин Орешарски, че той е готов да подаде оставка. Говоря. А в момента той не е шеф на ДАНС, защото има решение на парламента от сряда още, с което той е освободен. Вие сте представител на в момента управляващата коалиция. Да. Смятате ли, че има нормално поведение, вие сте психолог, от страна на управляващите, с всичките назначения, които след няколко часа се превръщат в уволнения. Тази истерия в управлението, на какво се дължи? Моля ви, обяснете ми го вие като професионалист от управлението. На това, че ситуацията, както каза и доктор Михайлов, е такава, че много хора в България, може би и част от управляващите, са с едно огромно чувство за вина за това, което са направили и това, което са изтърпяли през последните 23 години. Как разбираме чувството за вина? С поредица от грешки и... Когато човек е изключително отдаден на чувството си за вина, той не е в състояние да взима адекватни решения. Вие бихте ли по същия начин тълкували поредицата от грешки с назначения, които се превръщат в уволнения, защото не са били добре проучени? Не, не, аз мисля, че става дума за едно специфично разстройство на политическото съзнание, да кажа така. То е изтъняване на връзката с реалността. Стана ясно, че тази връзка е изтъняла в случая с тези назначения до гротеска. Освен това, и това е по-важно, след първия шок на това неподходящо назначение на господин Пеевски, същия модел на поведение на управляващата коалиция сега рецидивира многократно. И за това става въпрос. На какво се дължи? Дължи се на това, че тези хора, които сега управляват България, са в статус на дереализация, се нарича това.
на скъсена връзка с реалността. То това ми се струва безспорно и това е в някакъв смисъл диагноза на тяхната некомпетентност да управляват. Силвия, ти като журналист, как приемаш това поведение? Защото много хора казват, че то не може да е случайно. Нищо не може да е случайно. Изглежда като проява на нещо, което трябва да има сериозен смисъл, защото иначе... Да, аз много се впечатлих от казаното от господин Монов, че той е преценил психическото състояние на господин Орешарски така, че ако не мине Пеевски, той би си подал оставка. И наистина още повече въпроси се натрупват у мен. Защо, с какво този човек държи всички? Защо едно правителство, едно мнозинство може да бъде заложник на Делян Пеевски? Какво му дължат? За и да дали е на... така, защото той пък и Делян Пеевски се превърна в едно чучело сега напоследък, да. Което много е лесно. В демократичните институции няма незаменими личности. Институциите са незаменими, но не и личностите. От тази гледна точка такова твърдение е несъстоятелно, но то освен това разрушава институциите. Аз се притеснявам, че става дума обаче за реваншизъм и това всъщност е много по-голямото ми притеснение, защото наистина Делян Пеевски беше човека, който обещаваше от парламентарната трибуна. Пак ми е любопитно господин Монов как го е възприемал, когато той размахваше правосъдие от трибуната, обещаваше да се разправи с ГЕРБ. Всъщност... Не той. Институции. Институция. Той обещаваш от името на институцията. Аз обаче сега ви предлагам да вклиним тук в този разговор темата за Волен Сидеров и след това ще продължим. Игнор Волен Сидеров беше една от емблемите на протеста. След като видяхме лидера на Атака да се пази от народната любов под масата, Сидеров оглави комисия за борба с корупцията и етиката в парламента. Лицето на етиката има свое публично минало, част от което ви припомняме без коментар сега, след което ще продължим разговор. Според очевидци, след пътен инцидент, Павел Чернев и Волен Сидеров нападнали възрастен мъж и неговия внук на магистрала Тракия в петък през нощта. Според немската полиция, лидерът на Атака Волен Сидеров е бил видимо пиян и е буйствал в самолет на Луфтханза от София до Франкфурт. Ние потвърждаваме, че по време на полета вчера от София до Франкфурт имаше инцидент, причинен от така наречен неуправляем пасажер. Още с нощи стана ясно, че неуправляемият е лидерът на Атака Волен Сидеров. Сидеров и кандидатът му за вице-президент Павел Шопов доведоха на поляната пред телевизията около 50 души. Провокация от страна на мюсюлмани предизвикаха сбиване. Полицията не се намеси превантивно, а се намеси само за да арестува представители на Атака. Това е цензура. Факта, че охраната ви допуска... Господин Сидоров, имате... Заповядайте да седнете тук, за да... Този човек тук до вас е виновник за циганската тема. Защо да е виновен? Той е защото с техните гласове си печелят изборите в техните райони. Изчакайте още една секунда, за да уточним. Изчакайте още една секунда, господин, господа. Нали вчера бяхте заедно в една сала? Те са група. Те са заедно. Добро утро на всички. Нека да спазваме правилата на Конституционния съвет по национална сигурност. Добро утро на всички. Спазвайте правилата за пране. Днес сме се събрали. Ако може да ми дадете думата, господин Сидоров. Дължите отговор пред обществото. По правилата на Конституционния съвет за национална сигурност президента открива. Няма да напусна заседанието. Аз съм член на Консултативния съвет. Как ще го напусна? Да. Пред очите на цялата нация вие проваляте Конституционния съвет по национална сигурност. На цялата нация, аз искам от вас отговор. Благодаря ви. 15-минутна пауза. Това ли искате? Да разкъртим трябвата? Можем да го направим. Единственото нещо, което не мога да разбера е защо един политически лидер държи да говори с мене чрез мегафон. Дадете да трошите, много ви моля. Отворете вратата и извикате някой тогава. Слизайки от трибуната, Волен Сидоров казал на тефти замръзна усмивката, мангал мръсен. Защо? Те очевидно следват
Пипахте ме, блъскате ме. Не, верно, не съм. Как се казвате? Полицай Тодор Тодоров. Полицай Тодор Тодоров, от коя район сте? От външна охрана. Външна охрана. Вие знаете ли, че имате право да въобще да пипате народен представител и да блъскате народен представител? Как да не блъскате, като дойдохте да ме блъскате? Не, продавах ръка. Елате сега вашето районно да се разправим с началника. Не съм отравил. Елате да видите защо ме блъскате вие. Ей, не ни предизвикайте. Ще ме дойде 1000 души тук по-добре облечени. Ще ми гледате, ще ми тепат. Вчера с изненада се разбра, Волен Сидоров ще се бори с корупцията и с конфликта на интереси, а ще защитава и парламентарната етика. Няма да защитавам точно пък Волен Сидоров. Извиня. Всички си в етиката. Но това е прекращава на спасата. Много горещ диалог между вас двамата. Вие казахте, че какво толкова лошо Волен Сидоров, ако не беше той... Не, такова нещо не съм казвал. Вие какво чухте? И го питахте дали би го казал пред камера, той каза не. И вие казахте, че това е причината, заради която всеки ден сте на площада, заради задкулисието. Но и нещо такова се развим помежду ви. Да. Господин Монов говореше за това, че Волен Сидоров би станал президент на Република България, ако други политически сили... От мое име. Добре, тогава вие ще го кажете ли? Ще кажа това, че... Такива бяха обществените нагласи и такова беше нивото на политическото мислене на масата от българските хора, че може би през 2006 година той можеше да стане и президент. Ако не беше ДПС, казахте ако, вие? Ако да, ако нямаше такава властова комбинация, в която ДПС да подкрепя господин Първанов, примерно. Това ще кажа. За определянето на това кой е президент на нашата република има по-голямо значение политическите договорки между политически лидери, отколкото гласа на гласоподавателя. Това вие го казвате като депутат. Не, пак ме тълкувате и пак слагате думи в устата ми, които не съм изрекал. Това, което казах е, че реалната ситуация е такава в България, че много от хората по една или друга причина правят избора си ирационално и действително харесват хора в определени ситуации, хора като Волен Сидоров. Може да проверите през 2005 година, когато Атака влезе в парламента. В крайна сметка има едно нещо, което... Задкулисието е основната тема, за която сме се събрали в общи линии. Съжалявам, че прекъсвам. Може ли да се намеша тук, защото не мисля, че избора на президента е точно зад кулисия. Факт е, че самите ДПС абсолютно категорично винаги са казвали, че от тях зависи кой ще стане президент. Тоест, там няма зад кулисия. Вие знаете, че те подкрепяха тогава БСП. Така че точно този случай не мисля, че можем да говорим за зад кулисия, но за всичко друго можем. И можем да говорим и за избора на Волен Сидоров за шеф на етичната комисия. Какво е това? Това. Има ли рационално обяснение? Мисля, че видяхме реакцията на Христо Бисеров. Никой няма реално обяснение, но той просто трябваше да получи тази комисия, защото много я искаш. Но никой не казва защо. Ама то никой не казва и защо Пеевски щеше да се справи с престъпността или защо Иван Иванов можеше да бъде заместник вътрешен министър. Или никой кой не е казва. Пеевски? Да. Някой го е предложил. Кой го е избрал, някой... разбрахме. Да. Някой го е предложил. Според вас, има ли нещо алогично в тази поредица от действия? Вижте, доминира една обща илюзия. И разсейва ли се вниманието от нещо по-съществено по този начин? Да. И това вече влизаме в теория на световната конспирация. Тоест нещата са обикновена глупост. Или цинизъм, или вие как бихте го нарекли? Недоглеждане. Кое е недоглеждане? Делян Пеевски... заместник министъра на вътрешните работи. А този случай пък... Дадох си труд да проуча този случай. Оказа се, че момчето като студент просто е продавало за страховки гражданска отговорност, което правят хиляди студенти в хиляди компании. Излиза по фирмени регистри, не просто като служител.
Тоест, има недоглеждане или няма недоглеждане? Грешка ли или не е грешка? И защо има, грешка, се отменят кандидатури? Грешка вследствие на недостатъчно задълбочен анализ на ситуация. Знаете ли според мен обаче кой е грешка, Мира? Защото деня след уволнението на Иван Иванов при нас говори Светлин Йовчев, аз бях впечатлена от неговото признание, че той се съгласява и приема за нормално това, че замминистрите трябва да умиротворяват някакви политически претенции, някакъв контрол над министъра. Ние винаги сме си мислили, че нещо се прави с екип, а не с сложени хора. Нали, господин Монов, пак сме в ситуация. Не 3-5-8, но не знам, 5-5 или какво. Ние си избрахме тази ситуация. Защо това трябва... е гласа на... Защо трябва суверена да бъде наложен един заместник? Не, това не е гласа на суверена. Извинявам се. Значи да. Сега не е гласа на суверена, когато Бойко Борисов стана... Ето сега рефрена. Вие ще гласувате ли за Бойко Борисов? Искате ли да върнете на власт? Моля ви се, не мислете, защото че това също обвинение към идиоти. Протестиращите. Значи ние много добре знаем и си спомняме и сме живяли момента, в който А по този изборен кодекс какъв... КТБ се срастват с властта на Бойко Борисов. Спомняме си медиите на господин Пеевски как... Какъв изборен резултат предвиждате като човек, който явно е вътре в нещата? Не, защото това са някакви две-три мантри. Ще загубим парите от Европейския съюз, ще се върне Бойко Борисов и третото е изборния кодекс. Не е готов да поеме вашите претенции. Това са трите мантри на управляващите в момента съгласни. Аз всъщност 50% от хората не гласуваха господин Момов. За това не може да отразяват тези кабинети представителството. Вие твърдите, че това е гласа на суверена и гласа на народа. Аз обаче, естествено това е само мое лично мнение, но аз съм уверен, че хората гласували за Атака с... без значение какво отношение аз имам към тях, моето уважение, те са български гласоподаватели, те не са гласували за правителство участие на ДПС. Хората гласували за ДПС не са гласували за това тяхното правителство да е заложник на този човеконенавистен, омразен глас на Волен Сидеров. Хората гласували за БСП не са гласували за Делян Пеевски като шеф на ДАНС. И разбирате ли, там е проблема. Аз имам приятели, които... Психиатъра да каже диагнозата. Вижте, тази гражданска активизация, която има реално присъствие на площадите, е гарант за ново начало. Аз се надявам, че това ще има развитие и всъщност ще се конституира като политическа сила, която от тук нататък ще диктува правила. Не казвам правилата. И още нещо да добавя, защото държа. Медийната среда има вини. Защото, да ми извинят присъстващите журналисти, защото... И техните редактори. Защото Бойко Борисов, който е в някакъв смисъл апотеоз на българския политически провал, доколкото той не е в политическия код, той е популистски лидер, който е в симпатична връзка с много хора в България, все едно. Но той не е в контекста на общата гражданска воля за демократизация на България и за нейното развитие по европейски модел. Това е все пак управление, което произхожда от подземието и даже по силата на биографиите на тези, които водеха това управление. Ето какво. Бойко Борисов беше абсолютно невъзможен другояче, освен като производство на медийната среда. Той беше дундуркан от тази среда. И в последна сметка той се състоя като това, което сега представлява, благодарение на задкулисието, което финансира тази медийна среда, което диктува нейния разум, нейните предпочитания, нейния стил на отношение към обществените факти. Сега, в този смисъл, присъствието на журналистите на този площад трябва да съдържи елемент на покаяние. Всички ние там сме леко провинени. Казвам леко в кавички, закачливо го казвам, за да не говоря, че трябва да посипем главите си с пепел. Това е важно. Ние позволихме и продължаваме да бъдем, така да се каже, заложници на собствените си политически
пристрастия, гражданския разум няма нищо общо с партийния разум. Много силно се надявам следващите няколко години да не минат, както минаха предишните, срещу какво бил направил Станишев, сега да не минат в това какво бил направил Бойко Борисов. За властта като опят, извинението и липсата на оставки, разговор с политика сменил СДС с ДПС Йордан Цонев след рекламите.